Това е DJ Aldi, един от най-добрите диджеи в страната. Това е DJ Aldi, един от най-добрите камерамани в страната. DJ Aldi, момчето от крайните квартали, роден за музиката и красотата на изкуството. Намерил призванието си още като малък. DJ Aldi започва да работи на 12 години като шантьор по турските барови ресторанти и да отсвирва празненства. Участва в концерти и фестивали в България, Турция, Гърция, Румъния, Австрия и Германия. 8 години той обикаля парковете и ресторантите на цяла България и Европа. За тези 8 години създава репертуар от 500 заглавия, създава огромно общество от фенове и колеги, любители и професионалисти. Изучава от тях философията на музиката, осъзнава, че светът на музиката е божествена хармония и че в този свят той се чувства спокоен и щастлив. И едва навършил 20 години той вече се чувства зрял и можещ. Завръща се в Харманли с намерението да създаде семейство и самостоятелна работа. DJ Aldi събира група от момчета меломани и ги обучава в магията на музиката. Неговите ученици сега обслужват цяла Южна България. Харманли вече е на почет с диджеите си. Сватби, кана, кръщенета, рождени дни, пита или просто банкети. DJ Aldi е вече име сред народа. Хората му се доверяват и го обичат. Той е вече тяхното момче, което си знае работата. DJ Aldi се раздава на хората, защото смисълът на неговия живот е да носи красота в техният живот с красива музика и красиви картини. Хората са му благодарни, защото той, DJ Aldi, обогатява техните традиции и обичаи. Програмата му е букет от турска, ромска, българска, албанска, гръцка, румънска, индийска и най-добрата музика на света, пълна с красота и динамика, подбрана лично от него. Той е навсякъде, по махалите, по селата, по градовете и даже по скъпарските ресторанти. С голямото си добро сърце навсякъде носи обичта, разбирателството и съпричастието. Той желае да въведе публиката си във вълшебния свят на музиката. Момчето си знае работата, казва народът за него. А неговото мото е: обичам хората, които обичат музиката. Домашар, добряк, семейен с две деца, DJ Aldi поел щафетата от баща си, сега предава знанията на сина си. Това е DJ Aldi, човекът, който живее заради музиката.